пазара, малките шанаджи, извинявайте за свободния език, които не спазват правилата, ще изчезнат. И те изчезнаха. В моя бизнес изчезнаха 50 фирми, в твой изчезнаха 50, в неговия 50 и накрая изчезнаха 200 000 човека, се люшнаха безработни. Само че те изчезнаха от пазара, те не изчезнаха само от малките фирми. Те престанаха да купуват. И днес аз съм на акъла да се съкратят 3 човека. Утре ще се съкрати, ще се съкрати той, там ще станат 500 000. Разбирате ли? Вече няма да има кой да купува. И когато излизат политиците пред нас и постоянно ни говорят за възможността на държавата, аз централно откачам, защото ние сме държавата, защото ние даваме работните места в тази държава, защото тези 400 000 бюджетно хрантутани от нас хора, при нас работят 2 милиона, разбирате ли? И всеки път, когато чуя за възможностите на бюджета, излизам от кожата си, защото тия хора се очаква да съберат от нас пари, да сформират бюджет и после да раздуват държавната администрация. Понеже няма тук кмета, който е назначил 13 000 по фирми и 3 000 в общината, които ние да ги молим и да ги чакаме да ни отворят вратите и да ни издадат някаква хартия, защото за последния проект от няколко милиона аз чаках разрешителен режим. В смисъл, те ме оставиха да работи и след 2 години ми дадат официалното разрешително. В смисъл, това са норми. Факт е, че всеки ден отварям своя бизнес с пълното съзнание, че може да бъде затворен от поне 10 държавни институции, въпреки всичките ми усилия, и че шансът да влезе в затвора е един голям, един реалистичен шанс да влезе в затвора, ако се приложи закона все и строгости върху моята работа, ме кара да се чувствам буквално престъпник в тази държава. Не искам и вие да станете и да кажете като мене болката си ме крещейки, не просто мън, нали? Така, значи положението е нетърпимо. И ако ние не потърсиме път към политиците, ако не се каже предложение малко, защото аз наистина се притеснявам, не ви познавам, може би на следващата среща ще стане по-добре. Имам директни предложения, които трябва да бъдат чути. Трябва да се мине жестока либерализация в сферата на търговията на дребно, връщане на патентния данък. Как им хрумна да слагат касови апарати на кафе машини? Това може да се реши с елементарен стикер за платен данък. Принципа за промяна на статут на помещение. Това беше феноменална глупост. Сега, ако една баба взимаше 120 лева пенсия и даваше един магазин под найем за 500 лева, и аз го взема за кафене, след 6 месеца го фалират. Дойдеш ти и го вземеш за магазин за дрехи. Сега това е невъзможно, защото за да сменим предназначение, отиваме в ДАК за 6 месеца и искаме разрешение на 70% от входа от етажната собственост. Знаете колко са кооперативни българи, като става въпрос за бизнес. Ние никога не вземем разрешение. Това помещение не е жилищна собственост, то е обществено обслужване. И трябва да бъде обществено обслужване с работно време до 10 часа. И влизаш и работиш от следващия месец, на каквото ти душа иска, стига до 10 часа да го затвориш. Разбирате ли? И да не пречиш на хората да спят. Ако ме подкрепите, моля ви, реагирайте по някакъв начин. Бабата взима 120 лева и излиза на улицата, че чаки до златни мостове, дето казва човека, и предприемача не може да си изхрани децата. От друга страна, имайте предвид голям проблема с образованието, проблема с кадрите. Сега има 12 000 бебета, което е сериозен проблем и не да има работници. Тия хора, дето ни управляват, няма да има кой да управлява съвсем скоро. Разбирате ли? Няма нация. И защо това се получава? Защото едни горди хора, които въртат частен бизнес, едни горди хора, които имат дори да имаш 2 магазина в Надежда и че имаш 3 деца, да има да ги оставиш. Разбирате ли? Защото имаш нещо, което да оставиш. Когато си безработен или когато си оставен на бюджет, ти облекат синята жилетка, жълтата жилетка да предлагаш синя зона, ти няма да имаш деца. Разбирате ли? Вие няма да не сте ли в дребния бизнес, вие няма кого да го оставите, вие нямате мотив да имате деца. Мога да се похваля, че аз имам 6 деца и концепцията ми да гледам, за да работят с мене. Моят принцип на пенсионно осигуряване е на директни плащания. Аз плащам на баба си и се грижа за нея, но не искам държава да взима моите пари да плаща на бабите на другите хора, дето не са имали деца. Разбирате ли? Искам, моите деца представляват пенсионната система, която аз изграждам. Не желая вашите деца да ме хранят мене. И ако се обърнем към едни традиционни ценности, към семейството, към хората се пават, защото имат подменени ценности, защото се чувстват лузари, ако не карат Мерцедес и ако не получат за абитуриентските изкуствени гърди. Тази чоргизация, която цялостно влезе в страната ни, тя, как да ви кажа, тя подмени ценности на хората и ги направи нещастни. Трябва да се обърнем към реалните ценности, към семейството,
към дребния бизнес, който е основа на което е семейството. Разбирате ли, не са толкова прости нещата, държавата да чакаме да ни дадат. Никога не съм чакал да ми да работя от 19 годишен, за една секунда не съм бил наед от друг човек. Аз съм създавал работни места, работил съм сам, с двама, с тримата, колкото сме сега вече голяма структура, няколко фирми. Никога не съм работил по държавни поръчки, било ми е предлагано многократно. За мен е чест, че никога не съм докосвал обществени средства. Само единствено съм плащал данъци в тази държава. Благодаря. Много неща ми се казват.